Здравейте, аз съм Ивайло и днес ще се опитам да апнеете един Android TV Box, който имам. Значи правих едно предишно видео за това нещо, тогава не успях. Това видео беше направено преди съвсем малко време, като тогава не успях да апдейтна самия Android TV Box. Като може би причината за това беше, че може би не бях изтеглил точния софтуер за апдейт. Пак ще обясня набързо какви са начините за апдейт на един Android TV Box. Начините за апдейт на един Android TV Box са два. Като единият е през компютър, като съответно за това нещо се изискват съответните програми и това самото устройство да бъде рестартирано от бутона за рестартиране на устройството, като за всяко едно устройство този бутон се намира на различно място и съответно най-често се натиска чрез кламер. Каква е причината за това да искам да си апдейт на Android TV Box-а? Причината за това нещо е, че имам проблем най-вече с работа на Play Store и това нещо ме дразни. Намерил съм си алтернативен вариант за това да си използвам приложението, като съм си инсталирал приложението на Huawei App Gallery, което е безплатно и може да бъде изтеглено от страницата на Huawei. Също така съм си инсталирал и Aptoide, като чрез тези приложения си набавям всичките необходими за мен приложения на самото устройство. Също така другия вариант е да се качат кракнати приложения, но по-удобно е с Google Play. За мен лично поне. Поне повечето приложения, които са ми необходими на мен, се намират там. Значи и сега ще апдейт на устройството. Ето го устройството. Ето го устройството. Това е устройството. Само да го фокусирам. Това е Android TV Box Transpeed 6K. Ще го апдейтна посредством ето тази флашка, на която съм качил софтуера. Първо да имаме какво показва програмата за инфо за устройството, която е при мен е в случая DevInfo. Ето Android 10Q. Това е Android, с който е инсталиран на устройството. Alwinner е процесора Transpeed H616, Android 10Q. Това е съответно работата на съответните ядра. А тук отгоре може да видим какво е състоянието на RAM паметта и колко от нея се използва в момента. Тук отдолу е колко е самата използвана памет на самото устройство. Самото устройство с 64 ГБ вътрешна памет, като общо от нея използваеми са 53,9 ГБ. Сега да пристъпим към самият апдейт на устройството. Значи отбелязано се кое може да се използва, което е сканирало самото устройство. Ето го, ето е версията за моето устройство. Натискам. Чакаме да се потвърди този пакет за инсталация. Мисля, че ще стане малко по-бързо тази верификация, но явно ще отнеме малко време.
Ето, готово. Вече може да инсталираме. Това е последната версия за това устройство, да видим какво ще се получи след това нещо. Интересно. Чакаме сега, след това трябва да се рестартира устройството и след което да се апгрейдне. Добре. Дано с това упражнение, което правя за апдейт на Android TV Box, да успея да постигна моите цели. Да видим какво ще се промени по самия Android, ако въобще нещо се промени. Да. Тази версия, която съм изтелил, трябва да е по-нова от самата версия, която имах на устройството, тъй като Андроида, кога го закупих, може би юни месец, а този апдейт е от октомври месец, така че би трябвало да има някаква разлика, да им дали са поправили грешките, които имаше при самото устройство. Сега да им дали всичко ще се изтрие самото устройство или дали нещо ще остане на него, това вече не знам, защото за първи път го правя на Android TV Box. Мисля, че само трябва да се промени вътре в самото меню нещо, не знам. Би трябвало приложенията да останат. Но след малко ще си покаже. Рестартира се. Системната актуализация се инсталира. Това пише на екрана на телевизорът ми. Това нещо може да бъде направено със всеки Android TV Box. Стига да имате подходящия софтуер за това нещо. Като, както посочих, начините са два. Зависимост от това по какъв начин точно конкретно може да се актуализира вашият TV Box, защото на някои по-стари версии не съм имал такъв локален апдейт. Също сега за първи път актуализирам TV Box и това го правя заради Google Play главно. А също така и за някои други дребни детали, които ме дразнат в менюто на бокса. Надявам се, че това нещо ще се поправи, което искам. Да видим сега какво ще се получи в крайна сметка. Дали ще заработи както желая аз.
След малко трябва да се покаже началния екран. Дано поне да се покаже, защото не знам дали всичко е както трябва. Ако по принцип нямате проблеми с Android TV бокса ви, наистина ви препоръчам да не го правите това нещо, защото все нещо може да се обърка и да не може да използвате след това самото устройство. Значи като цяло този TV Box може би бях объркал първоначално с, тъй като е с, се предлага с няколко процесора, бях объркал процесора и затова първата инсталация, която се опитах да направя, не беше сполучлива. Да видим дали с тази всичко ще бъде наред. Да видим още колко време ще отнеме все пак. Тръгва Android. Изглежда обнадеждаващо вече. Има надежда, че ще тръгне и няма да бъде загубено самото устройство или повредено. Готово. Айде да видим сега дали има някаква промяна. Самото устройство. Няма да имаме първо апликациите. Какво се случва с тях? Всичките апликации са си тук, което е добре. Това са ми... Сега да видим тук какво ще се получи. И дали въобще ще има някаква промяна по състоянието на устройството. После ще пробвам с Google Play да видим съответно дали ще има някаква разлика. Малко избързах може би с пускането на самото приложение, тъй като явно още самият TV Box не беше заредил напълно всичките си системи след самата инсталация. Еми ще изчакаме, няма какво да правим друго. Със сигурност избързах при това пускане на тази програма, защото не беше готов още самият TV Box. Дори не мога да изляза. А, мога да изляза вече. Толкова много апликации да видим сега. Затворили сме ги всичките. А дори долу ми се полубиха другите апликации. Ще затворя. Дано сега тръгне както трябва. Android 10Q.
Android версията е същата. Като гледам, може би няма някаква кой знае каква разлика. Сега да проверя само Google Play. Play Store да видим какво става тук. Бавно зарежда. Сега да опитаме да видим с някое приложение, което не е било възможно да намеря преди това. Ами в случая няма абсолютно никаква разлика с това, което беше преди. Но все пак, ако някой иска, това е начинът за... Ето ги, Android 10 Go. Доста е са тази версия на Android. Не знам защо са качели братята китайци. Я да имаме в колекцията, да имаме дали има някакви възможности за инсталация. Ами, много малко възможности. Точно това беше проблема фактически с самата инсталация на програмите ми, които имам. Еми, в крайна сметка явно няма да мога да успея да поправя този проблем. Поне с настоящия софтуер, който се предлага за самото устройство. Ще опитам по-нататък пак с други варианти. Ами... Това от мен като цяло за апдейта на вашето устройство с Android. Така се инсталира нова версия на Android за Android TV Box. Чао и до нови срещи!